Здравейте, аз съм Митко, а това е семейството ми. Здравейте. Здравейте. Работата ми е да се уверя, че колите, които карате, са безопасни. Катастрофирам всеки ден и за това знам колко е важно да си слагате колани, защото катастрофите се случват, когато най-малко очаквате. Дори и по време на почивка. Точно така, Яна, отиваме на почивка. Забравяме работата в центъра, но само внимание не е достатъчно. Коланът ще ви защити при удар или ако спрете внезапно. Отнема само секунда да го сложите, но може да ви спаси живота. Нека помисля за момент. Опаковах багажа, проверих колата, Яна е в столчето. Забравям ли нещо? Колана ти, тате! О, да, разбира се. Винаги слагайте колана. Здравейте, аз съм Петър. Днес ще ви покажа какво се случва, когато катастрофирате и не сте си сложили колана. Първо, колата спира внезапно, при челен удар. Това е първата беда, защото после излитам през прозореца с скоростта, с която колата се е движила. И така, докато се спра на платното. Ето го втория удар. Този, който може да ви убие. Но аз знам, че мога да го избегна. Ето този път съм си сложил колана. Колата спира внезапно, но коланът ме пази. И няма да има втори удар. Затова винаги слагайте колана.